Кунг-фу е начин на живот. Много важна част от този начин на живот е това да бъдем едни по-добри хора. Не толкова бойния елемент или пък само оздравителния елемент. Всички ние сме и лоши, и добри. Ин и ян, двете енергии. В черничкото има малко беличко и в беличкото има малко черничко. Тоест ние всеки ден водим битка за това да сме добри или лоши. И важното е да избираме добрата страна. И тези практики, с които аз се занимавам, те помагат много по-лесно и по-ясно да се види кой е този път, по който да се развиваме като хора, да бъдем по-добри и да не мислим лошото на ближния. Аз съм завършил НАТФИ, специалност театъра на движение пантомима, и цял живот съм се занимавал с изкуство. Минал съм през изобразително изкуство, занимавал съм се малко време с музика, много време с театър и с кино. Първо исках да стигна до Холивуд с едно филмче с моя и на мои колеги. Спечелихме награда за най-добър филм в студентския фестивал в Холивуд. На следващата година си казахме, ако ни изберат за официална селекция, аз със сигурност ще направя всичко възможно да замина там. И така и стана, заминах. И в момента, в който се разходих по Алеята на славата и си казах, вътрешно това място по никакъв начин не го усещам, че искам да продължа да го правя. Беше много странно, тъй като там срещнах интересни хора, дадоха ми страхотни връзки с много продуценти, агенти, студия и така нататък. Освен това, мои приятели, родени в Лос-Анджелис, ми казаха така, ако дойдеш тук, веднага ти намираме квартира, веднага ти намираме две работи. Оттам нататък имаш възможността да се разгърнеш както поискаш. И да, ама нещо вътрешно в мен каза, не е това моето. И дали е трябвало да прекарам доста голяма част от живота си до момента, за да стигна до някъде и да разбера, че не е моето, явно така е трябвало да се случи. Много хора продължават да казват как така ти си изтървал някакъв невероятен шанс, който не се пада на всеки и така нататък, но за мен това не е бил моят път. И аз изобщо и не съжалявам за това мое решение, защото сега усещам, че съм на своя път. В Китай бях преди 10 години за първи път, в Удан. Двете най-известни школи са Удан и Шаолин. Там прекарах 3 месеца и отново не беше моето място. Научих важни неща и полезни, но по никакъв начин някак си не усетих моето място, нито моите хора там. Нали знаете, човек трябва да си лепне на мястото и да си намери своето местенце някъде в света. В този момент, в който започнах да се занимавам с кунг-фу при моя майстор, тогава бях в една много сериозна дупка. Трябваха ми около 6 до 8 месеца така напълно да изляза от това. Но тогава си бях казал, че нали, когато минаваме през най-трудните моменти, трябва просто да не спираме. Така че се бях настроил чисто ментално, че няма отказване. Аз ще се оправя и тогава имаше един период, в който в началото приемах и антидепресанти, но си казах, това е временно и аз в никакъв случай няма да продължа живота си по този начин. Благодарение на стиловете кунг-фу и на кунг-фу като начин на живот ми помогна да изляза от дупката. Не само, но и да стана много по-добър човек, да излекувам много болешки, които са се натрупали през годините и да живея живота без прекалено много стрес. Ние нали имаме приказка, която много често си повтаряме, малко трябва да си над нещата.
Това звучи много добре отстрани, но нали, когато човек трябва да го приложи, става малко по-трудната част. Започвайки тренировките първо онлайн, тъй като съм част от онлайн програмата на Шаолинския манастир, си казах така, започвам без някакви мечти. Просто всеки ден ще тренирам каквото е по програма, до момента в който не се събуде един ден и не си кажа, това вече не е за мен. И вече 2 години по-късно почти, все още не е имало такъв ден, а даже напротив. Сега като отидох миналата година за първи път в Шаолин и влязох в манастира и си казах, аз съм си вкъщи. Да, у дома съм. Аз считам тези хора като свое второ семейство. Това, че съм бил актьор, ми е помогнало за живота. Аз не исках да ставам известен, аз исках да правя изкуство. Обаче разликата в това да правим изкуство и в това да сме известни, много често може да бъде грандиозна. И в това да правим нещо, което да ни прави известни и да правим пари само, но то да няма някаква стойност, каквато има истинското изкуство. Аз продължавам да се занимавам с изкуство и да правя изкуство чрез бойното изкуство. И всъщност, може би там съм намерил този общ път. Интересното в Китай, там си говорихме и с майстори, и с другите хора, че всъщност това да си успял човек е строго индивидуално. Всеки човек смята успеха за нещо различно. Да, някой смята, че за да си успял човек, трябва да си станал известен, с някакъв продукт или по някакъв начин. В същото време успял човек, така както и там се счита и така както и аз мисля, може би за това някакси много добре си лепнах на мястото и се чувствам вкъщи, когато, в другото ми вкъщи, когато отиде. Затова, че да си успял означава простичките неща в живота. Всеки ден да бъдем една по-добра версия на себе си от предишния ден. Защото си мисля, че успял човек означава, да, ти можеш да си успял преди 20 години с нещо, но има много хора, които лежат на тази кълка, така да го кажем, на тротуарен език. Но според мен това е като мозъка, то е мускул, който трябва всеки ден трябва да надгражда, всеки ден трябва да отделяш време да учиш, да четеш, да се развиваш. Така че според мен това да си успял не трябва да има минало време, то трябва да е ежедневно. И тъй като кунг-фу е начин на живот, всеки ден аз се старая да живея по този начин. Както те казват, простичко. Най-истинските неща са и най-простичките от живота. Ние много усложняваме, както майстора обича да казва. На Запад много усложнявате нещата. Една от думичките в китайски за щастлив е отворено сърце. И затова майстора казва, каквото и да правите, с каквото и да се занимавате, където и да сте, бъдете с отворени сърца, по този начин и хората около вас ще ви приемат и те ще отварят сърцата си за вас. Ние на Запад му казваме емпатия, а на Изток просто казват, бъди с отворено сърце, бъдете щастливи. Това е най-важното. Най-важното е да бъдем щастливи. Ама наистина щастливи. Затова трябва да намерим нашето призвание. Това, което наистина обичаме да правим. Живота е като си представяме, че живота на всеки един сал, една голяма река. И ние сме на сала. Ако стоим и нищо не правим, течението ни занася, т.е. живота си тече на там, на където си иска. Ако обаче ние знаем какво искаме да направим, ние може да гребем и да се придвижим до посоката, до която искаме да стигнем. И другото важно нещо е, всеки ден трябва да гребем, докато сме на този сал.